Бисмилlah, вассалату вассаламу аля Расулилlah. Дойде един човек при пратеника на Аллах, салалаху алейхи ва салям, и каза: О пратенику на Аллах, кой от хората има най-голямо право на моето добро отношение? Той отговори: твоята майка. Човекът попита: а след това кой? Той отговори: твоята майка. Човекът попита: а след това кой? Той отговори: твоята майка. Човекът попита: а след това кой? Той отговори: твоят баща. В друг хадис пратеник салалаху алейхи ва салям казва: задоволството на Аллах е в задоволството на родителите и гнева на Аллах е в гнева на родителите. В трети хадис пратеник салалаху алейхи ва салям казва: да ви известя ли за най-големите пагубни гряха? Казаха: разбира се, о пратенику на Аллах. Казва: съдружаването с Аллах и непочитането на родителите. Хасан ал-Басри, рахметуллахи алейхи, казва: подчинението към родителите е врата от вратите на дженета. Ако желаеш, пази я, ако желаеш, я загуби. Имам Ибн ал-Джаузи, рахметуллахи алейхи, казва: сред най-голямата загуба е човек да бъде лишен от благословията на родителите си заради лошото си отношение към тях. Замисли се, колко нощи майка ти е будувала заради теб, колко усилия баща ти е положил, за да не усещаш липса. А днес повишаваме тон, спорим, отвръщаме рязко, забравяме. Как можем да търсим успех и спокойствие в живота, ако сърцата на родителите ни са наранени? Как очакваме Аллах да е доволен от нас, ако те плачат заради нашето отношение? Подчинението към родителите не означава слабост. То е сила на характера, смирение пред истината, благодарност в действие. Да, родителите не са съвършени. И те грешат. Но нима ние не грешим повече? Те са били нашия щит, когато сме били безпомощни. Днес е нашия ред да бъдем тяхната подкрепа. Помни, дума може да излекува сърце, но дума може да го счупи завинаги. Преди да повишим гласа, спомни си кой те е учил да говориш. Преди да се отвърнеш, спомни си кой никога не се отвърнал от теб. Един ден ще стоиш до гроба им и ще дадеш всичко, за да чуеш още веднъж гласа им. Да получиш още една възможност да кажеш: прости ми, благодаря ти, обичам те. Не чакай този ден. Докато са живи, това е твоя изпит. Твоят шанс. Твоята врата към дженет.